Привет на всички мои зрители, здравейте! Продължаваме днес, уважаеми зрители, с следващия епизод на Спайдермен. Да се запътиме с Питър в тази готина игра. Миналия път пръснах първите два боса от великолепната петорка, така да се каже. И сега се запътвам към останалите. If I was a mercenary dressed like a scorpion, where would I be? Oh shit. Добре. Уважаеми зрители, насладете се на нещото клипче. Надявам се да ви хареше. Ударно почваме с скорпиона. Това е един от босовете, които са ми едни от най-любимите персонажи, които срещу които искам да се изправим, така че сега срещу него да видим какво ще е срещу скорпиона. Той някакво ни отрови с оживването. Мале, вижте какво стана, бе. Той ни отрови с неговата отрова. И вижте сега, това тук един вид според мен е нещо като халюцинация на Питър. Нейротоксин трябва да намериме. Да, още веднъж на всички желая приятно гледане. Да се изкефиме на игричката. И като цяло тук в играта, тия двата персонажа са ми едни от най-интересните. Скорпиона и носорога. И да, както ви споменах, ако не сте изгледали миналия епизод, гледайте го, доста интересен. Победихме Лешояда и Електро. Явно в днешния епизод ще се забъркаме с скорпиона. Така. Дайте да видим сега какво правиме. Тука анализираме ситуацията. Получихме оживване от скорпиона и неговата отрова ни един вид се базика с нашия музик. Почва да халюцинираме. Вижте как е показано това нещо с много яко направено. Леко. Да не цопнеме в тая. Това какво? Киселина по-скоро. Айде, какво е това? Оп. Там е невротоксин. Антидот трябва да намерим за тая отрова. Я вижте. Това е като лабораторията на Ото. Да, Ото. Ето. Следвам това ли? Чакай. Чакай да не излетиме тука. Та виртуална реалност. Always trying to shoulder the responsibility, even when there's no hope. I can't tell you how many times your unfettered optimism has kept me going when things look bleak. I'll miss being with you. Yes, I really will. Така като гледам, явно ще трябва да се добереме до лабораторията на доктор Октавиус, за да си направим антидот. Makes one wonder where you hide.
Но тая отрова с много бързи темпове ни базика музика. Какво е това? Храсч. Какво правим са? Добре бе. О. Продължаваме ли бе? Айде. Добре. Точно така, това и аз го разбрах. Трябва да действаме бързо. Оп! Чакай! Изрут. Я не ми звънка такъв грузник. Къде ми имаш номера? Шет, тук трябва да доджаме и тия ли бе? Опашката на Скорпиона. Додж. Че да не цопнаме тук, че не знам какво ще стане. Правиме го. Правиме го, уважаеми зрители. Чакай, изрод. Не! Добре. Влизаме тука. Добре бе! Точно като стигнем и то припада, момче. Ето пак. Пак се повтаря това. Но явно са сме. Стига бе. Закъснял съм друг път. Халюцинации. Чак. I'm sorry. I'll find a way to help you. I swear it. Stop deluding yourself. You never help anyone. Poison isn't in. You are the poison. Everyone you touch suffers. Вижте, вижте опашката. Или това е механичната ръка на... О, не, паднах. Механичната пипалото на октопус. Добре. Stop running from me. Let me try. Да, а това е да. Пипалото. Чакай. Не. Тука? Тука е изкривена. Аха! Добре. Трябва да пълзиме тук. I saw you, Peter, taking notes, stealing ideas, a rat in my own lab. I am your friend, Otto. Please, I've always been. Supported me by selling my ideas to Norman, by sabotaging my greatest works. Don't think I didn't see. Don't think I didn't know. Please, Doc, please. I had such high hopes for you, Peter. Such lofty ambitions. You could have been a great scientist. But you lacked will. Always scattered. Always late. There it is. The atropine. Айде, това някакви фази ли са уже, зрители? Първа, втора фаза. Най-вероятно. Това е втора фаза. Или втора част. Ще продължим и по-нататък да търсиме. Да. Търсиме лабораторията.
По-скоро се придвижваме към лабораторията на Октавиус. Оо, са добре, са с по две такива. Направо муци. Чакай. Скорпионе. Така всеки знае. Тие са по-скоро като пипалата на Кракен, отколкото пашката на Скорпион. Чакай, ти изроди мръсни. Добре, минаваме. Леко. Добре, де. Сега паш ще припадне. Така ли? Трети път. Реалната лаборатория вече. Ето. И познавам, че пак припадаш, пич. Аз стегни се. Аз стегни се малко. Чакай, бе. Тук светлинката мина някъде. Трябва да я се вдъри. О, ето го. О, шет. Ай! Чакай, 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 чакай. Оф. Уважаеми зрители, май почва същинската битка с... с Скорпиона. Това ще видя. Ела ми тука, изрод. Ай, сега ще те пръсвам. Истински си или не си? Оф. Трябваше го дожнем, е. Чакай, чакай, чакай. Use Labs. Ааа, ще трябва да го хващам с паяжината. Ела тука. Халюцинация. Значи не е истински. Добре. Но пак ще се плескаме с него, така че... може да е халюцинация, но... събиваме с въображаемия... изрод. Оооо... 6 светлинки. 6 скорпиона. Добре. Ай, много добре измислено това, бе. Елате ми тука. Ги изроди мръсни, ще ви пръсна. Айде, един е долу. Чакай. Ела тука. Айде, и той е аут. Още 4. Плясна го той, ела тука. Добре. Айде, още 2. Къде са? Ева тука. Още един. Айде. Продължаваме. Чакай, ева тука. Гадино. Това ли е последен? Добре. Айде, всичко се нарежда като в матрицата. Правиме антидота. Айде, че все още халюцинираме тук. Направихме го. Какво правиш, бе, маняк? Що не се обличаш? Кога ще ли ще играем сега? Добре. Добре. Май всичко сега точно. Айде, уважаеми зрители. Оправихме се тук. Излекувахме се и сега продължаваме. Добре, добре, добре. Много як старт на днешното епизод, че бих казал. Дайте видим какво следва са. Complete. Това ли беше? Явно това беше. Добре, сега бихме ли го нагоре? Бихме. Не знам, но тоя костюм е трепач. Points. Тук. Добре. Аз тия скилове, така ли иначе всичките ще ги отключвам. Без значение кое след кое ще е.
Дете, сега на къде сме? Това ли трябва да изпълняваме са? Или една такава край мисийка? Ае! Айде, че в миналия епизод ви бехте малко. Чакайте. Последните два епизода се пръсваме тук от побоища с тия затворниците. И не само затворниците. Така, чакай. Ела тука. Пребивам те. Така. Хайде. Ева тук. Чакай. MJ, много не те чух какво казваш, но... Разбира се, ще извънкам. Когато мога така. Тук има някакви... Са на карцали по сградите. А къде е точно? Къде сте, бе? А, ето ги. Айде. Изи. Бизи. Ела тука. Така. Дайте на следващата сграда. Да ги обработим на тия. Айде. Така. Тук има. Къде сте изродите мръсни? Или да не се занимавам с тия маняци. Часато от тук вижте как е, целият Нью Йорк е. Окей, I need to get after Scorpion, but I haven't seen Aunt May face to face since the fire. I think I can afford a quick pit stop at Beast. Един вид разрушен. От тия безредици тук. Добре, дайте направо, аз си маркирах сайт квестчето, но след като ми излезе основната мисия, си продължаваме основната мисийка. Чакайте. Само не искам да ме прихваща тук. Айде. Отиваме към основната мисия. Това в крайна сметка ни е целта. Чак. Да бе! Тарикатите. Айде сега. Добре. Гледа Мей, горе-горе се е съвзела. Бива. А да бе. Само добре не си като гледам. Добре си. Tell me something once about accepting that I'm human just like everyone else. You and Ben. Masters at turning my own words against me. I am fine, Peter. Just a little rundown. Само къде не искаш да ни кажеш. Oh, he is. He's off picking up medical supplies from the relief center. It's amazing how quickly we go through antibiotics. Okay. You stay off your feet for a bit. I'll organize the unloading and check in with Miles. Deal? Deal. Deal. Give me a chance to nurse my wounded Parker pride. Имаме сделка. Miles, какво става? Come on, Miles, answer.
Как познах, че ще звънка на Майлз? Добре. Майлз, какво става, маняк? Що не ми дигаш? Ели си... О, ти си в ситуация, в която не мога да говориш. Добре. Оп, цъкаме с Майлз, уважаеми зрители. Айде, правиме го как. О, тук има стъкла, чакайте. Чакайте, аз сега ги забелязах. Тихо. Тук ви хаквам системите. За да може да минеме. Тихо. Леко. Леко стъклата. Тук минаваме. Минаваме, как няма да минеме. Чакай. Аре, Майлз. Тихо. Да, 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 чакай. Майлз се тръгна за антидот, за антибиотици. Чакай. Я. Защото те са... Те са кът. Много са малко и ще трябва да... Явно тук се държат при тия. Добре. Ще трябва да откраднем антибиотици. Правим го. Тихо. Това е по-напрягащо, уважаеми зрители, стелт да играеш. Да се криеш тука, отколкото иначе. Чакай. Само и само да не ме види някой. Стой. More supplies over there. Need to get past these guys. Там. Как трябва минеме? Я ходи провери там. Маняк. Аз на къде съм? О, не, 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 виждат ме тук, виждат ме. Махай се, махай се. Добре. Така, чакайте сега. О, добре. Тука? Я там ти. Чакай. О, не, не, не. Туши ми. Ех, видя ме. Дайте пак. Need to get past these guys. This could stop right now. Just give us the location and schedule. Аха, той има и тука. Я ти на там. Аз да мога да мина тука. Чакайте. Оп, тука са двама. Това не ме вижда. Не ме виждаш! Я там. Я ти там. И са какво? Какво правим, бе? Са за то ли трябва мина, бе? Да, бе. Не видям. Не! О, добре. Мале на ръж. Чакайте, тук има и снайперисти, има всякакви. Стой. О, тук не мога прескачаме, добре. Леко тук. Снайперистите. Как мога го... Може ли да го... Не може. Я там. О, стъкла. Дайте. Добре. Добре. Минахме го тук. Викам, сега ще ме видят пак и...
Тихо. Никой не ме чува, не ме вижда. Леко. Правя го. Дай тук антибиотиците. Уууу, шит. Носорога ли бе? Малей. Ай, не. Той ги смазва. Ай, той ги иска тия. Айде, и то ли е бе? Добре бе. Двамцата. Най-готини. Много яко са направени, няма спор. Уу, Саши. Взимай, взимай, взимай. Взимай повече. Майлс. А така. Взимай и бягай. Кътсинче, това не. Уу, са с Майлс ще бягаме от носорога. Айде! Чакай. Чакай, изрод. Къде е той? Ето го. Стой, изрод, мръсен. Не. Чакай, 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 чакай. Уу, слиза тук. Махам се. Еле. И аз това казвам, Майлс. Да не ни вижда, че... Чакай. Горе ли? Шит. Изрод мръсен. Махай се. У, не. Само да не се обърне. Не се обръщай. Изрод. О, не! Оф, добре, дайте пак. Дайте пак. Добре, правиме го. Знаеме къде трябва ходиме. Така. Ай, отиваме там в шахтата. Така, слизаме тука. Сашо му минавам от другата страна обаче. Така. Значи Скорпиона... Не сме го победили. Това маняк са се връщаше насам. Нали така беше? Изрод, там ли си? Там си. Значи аз минам от другата страна. Да, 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 да. Леко кутиите. Махам се. Не ме виждаш. Изрод. Тука. Мале тук де дент. Нямам изход тук. Къде трябва ходим, бе? Хм. Някъде там. Ще да е. Изрод, къде си? Ето го. Добре де, ма. Толкова. Това не е ли същото, където... бях? Аха. Чакайте.
Така. Тука. Къде е той изрут? Махай се. Махай си изрут, мръз. Така. Чакайте, че тука нещо се оплетох. О, не, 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 не. Тук няма никой. Хм. Тук някъде трябва да е, уважаеми зрители. Къде си? Така, добре. Дайте тук. Дайте ви ме там. Къде беше той? Са отгоре ли си? Изрут мръсен. Не си отгоре, добре. Дайте... Ето тук. Дай от тук. Добре, чакай. Само няма да мяташ, ей. Тук трябва да го разсейваме пак. Чакай, изрут. На котка и мишка си играем, тук уважаем зрители. Не? Добре, махам се. Бързо, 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 бързо. Бързо махаме се. Тука на къде е? На къде сме, бе? Не, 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 не. Тука нагоре, добре. Леко. Айде, правиме го. Правиме го, уважаеми зрители. Райно, не мога да ни видиш. Минавам тука, долу. Така. Чакай, бе, изрут. Точно така. Трябва да се махаме. Айде. Къде е то? Мале, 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 мале. Изрут. Не. Не ме виждаш. Я. Къде? Тук на доковете то прави мазало. Я тука. Махам се. Трябва да изчистиме пътя ли, бе? Как го изчистиме, бе? Тия кутии. Това. Я чакайте. Ако... Я... Къде е той? Къде си, груздик? Я тука. Добре, бе. Айде, махаме се. Добре, бе. Айде, кътсин. Арай, довиждане, маняк. Много си тъп за това. Ара, Маус! Положението е напечено. Зели ги. Антидот имаш ли? Оф. Добре, имаме. Имаме. Топа кафе. Прибирай антидота. Айде, помагай, нали си Майлс Моралес? Браво. Проявяваме храброст, уважаеми зрители.
big mistake, kid. Той да, за да стане един вид помощник на Спайдермен, трябва да защитава невидните. Айде уроците, които Спайдермен ти даваше, прилагай ги. Ало така. Браво бе! Искаш ли? Браво. Мисията успешна. Да, всичко е точно. Ай, много интересно, уважаеми зрители. Тук постоянно някакви ту Скорпиона, ту тоя носорог маняк. Но го правиме. Complete. Най-вероятно сигурно се приближаваме към края на играта. Защото не оставаха срещу кои да се изправиме. Като гледам Електро и Решуя да ги пръснах. Тук се забъркваме като гледам с Носорога и Скорпиона. И остава Мартин Ли и тоя доктора. Чакай, не ме стреляй. Така. Tired, but hang in there. We'll get through this. Keep the faith. Дайте fast travel тук. И продължаваме с основната мисия. Няма какво да се мутаеме. Няма какво да се мутаеме. Spider-Man с този костюм е много мега сцепен. Айде. Къде е мисийката? На 500 метра. Тигаме. Отиваме. Ай. Hey MJ, what's up? You okay? I'm fine. Всичко точно с Мери Джейн, добре. This is Randa, but you remember that trip we took to Staten Island with Harry? To find the best. Директно кът Синч. Уу, ето го е. То няма удържане, вижте какъв е изрод. Айде, носорога! Айде, следващия бос, уважаеми зрители! Готови ли сме? Готови сме. Ела ми тук е изрод. Така. Мога ли го обработвам? Не. Тия джаджи не му... Оу, добре. Тия джаджи не му действат на него. Не. Определено не му действат. Я тука. А! Добре бе! Значи явно с тия... Ще трябва да го... Зашебетяваме. С съндъците. Добре, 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 добре. Не! Не мятай! С съндъците и с... добре! Да. Прав бях. С съндъците и с крановете го зашеметяваме и го, го плескам. Явно на няколко фази ще е да е това. Добре. И ще трябва да го подмамвам насам. Добре, чакай изрод. Стига си фърлял. Я ела насам. Не. Той обикновено по-такъв бавен и... Къде си изрод? Я там. Айде! Ела тука. Кътсин. Е, да, да! Да, бе! Добре. Оф, явно така са го направили, уважаеми зрители. Два по два босовете да са. Добре, сега ще трябва да се плескам едновременно и с двамата. Като в миналия епизод.
Чакай. Чакай, къде си? Чакай, че не го виждам единия. Скорпиона, къде си бе, Скорпионе? О, чакай! Дай да преплескам тук трета фаза на носорога. Айде! Ще трябва и срещу Скорпиона да се изрут. Додж, перфектния додж. Чакайте. Не. Айде! Дай четвърта фаза тук. Четвърти стън по-скоро. Гарган, не дей! Не е сложно, че ще пръсвам и тебе. Тебе мога да те фащам с паяжина, ама не и... Чакай. Да, знам. Гарган. Да бе, аз... Не. Махай се. Махай се, чакай. Аз точно го хванах и... И той я... Носорог. Ме... Чакай, къде си, изрут? Не така де. Той... Трябва малко Скорпиона да го приплескам, защото много ми досажда. Чакай. Махай се. Махай се, че... Не! А тия мога ги фащам, ама... Нямам време. Не! Изрут. Айде, ела тука малко. Да те плескам. Не. Не! Тък му го преплесках единия. И другия ме уби. Добре? Все пак са босове. Дайте. Айде. Изрод. Не. Така. Не. Добре. Твърде рано. Твърде не на место. Чакай, Гарган. Я тук да те плескам. Добре, тия ще се скарат по някое време. Пляс, само не да фърляш. Тука съндъците. Добре ли си, а? Малко масаж. Гарган, ти си следващия. А сега ще свана нещата и чакай. Гарган, къде си? Пази се. Не. Добре. Гарган. Чакай. Не. Е, стрелям по грешния бос. Гарган, стой. Я ела тук. Не, този другия трябваше. Айде, ела тук са и тебе да те пляскам, щом си толкова назор. Айде, Гарган, ела и ти. Махаме се. Не толкова близко до двамата. Ще ни смаже тоя. Гарган, чакай. Елегантния додж. Не. Стой. Не, но кръв си. Изрут. Добре. Дайте. Трети опит. Ще трябва ги преплескаме тия. Не. Така. Падай. Ела тук. Гарган е срещу нас. Докато го бия ли? Не, честно. Докато го бия ни, атакува и другия. Чакай. Малко доджове. Така. Един по един ще трябва да е стратегията, като... Чакайте. Като при предишните два боса.
Трябва да пребия първо единия. После другия. Мога да фащам на тоя тия снаряди с опашката. Ела тук да те бия. Чакай бе. Срок. Я тук малко да се поразходиме, стига си фърлял. Къде е Гарган? Гарган? А там е. Чакай! Хил, че нямам, нямам хил. Не. Така. Гарган. Мусорок. Мали. Едно кръв, 30 кръв. 50 кръв. Чакай сега. Не. Айде, ева тука. Добре. Така. Не, тук не знам къде са. Ето ги. Чакай, маняк. Така. Къде е Скорпион? Махай се. Мале, на едно кръв тука? Не. Нямаше как, просто. Оф, дайте стяваме се, уважаеми зрители. Горе-долу сванахме за какво става. Просто мал шанс. Дайте пак. Така, чакай сега. Ела тук. Ела да те прасна 3 пъти, 4 пъти. Елегантно. Така. Леко. Финния додж. Чакай. Не ме удряй. Че аз ще удара с крана, пич. Ела тук. Пляс. Казах ли ти? Ти не ми вярваш. Але маняк. Да си знаеш, ела и ти тук сега ще те обработа. Без халюцинации. Айде, Гарган, ела тук. Пляс. Направо те... Добре. Я, ела тук. Добре, това го... Подранихме с това нещо. Чакай! Скорпион. Пляс. Не можах. Добре. Ядол. Маняк. Ела тука. Да те стъннеме за трети път. Гарган. Много си долен. Ще дойде твой ред. Мръсник.
Мръсник доле, не ела тука. Плас. Гарган, сега ще трябва да му обърнем и на него внимание малко. Айде, Райно! Да, не, Райно е аут от сметките, майка! Така. Сега, след като Райно го оправих, ела тука сега ти. Айде, това е нашия шанс да го пребиеме маниакално. Плас. До кога с тебе ще се занимавам? Айде, кът си не уважаем зрители. Казах ли ви, че ще си изпокарат тия? Да. Добре, уважаеми зрители. Тук мисля да сложиме край на днешния епизод, който пребихме и следващите два боса. И ще продължиме с Спайдърмен в следващия епизод. Това беше всичко от мен. Чао, чао! Alright, Yuri, that's four down. Just Octavius and Lee left.